Здравейте. Здравейте, добър ден, много ми е приятно. Добър ден. Бихте ли накратичко само се представили? Разбира се, казвам се Цветелина Пенкова. Завършила съм американска колеж в България 2007 година, след което заминах за следване в чужбина. Завършила съм финансова икономика в закони и след това финансова икономика в Англия. Оксфорд. Добра подготовката. И след това започнах работа в инвестиционна банка в Лондон. Където станах RBS. Кралската банка. Кое? Кралската банка на Шотландия. Кралската банка на Шотландия? Леле. Звучи громко, но всъщност е нормална банка. Научава се много. Каква е разликата между нормална банка и банка, която звучи като да речем, която е Chase and Manhattan? Няма голяма, просто не могат да се разбирали. Да, ама от друга страна зависи какви хора. Нали, в крайна сметка банката и това, което представлява целият финансов сектор, се гради на доверието, това, което е най-важно. Така, това е факт. Банката, в която аз работех, всъщност беше една от най-големите банки преди финансовата криза. За жалост, реномето и след това се срина доста. Защо? Ами, тъй като колкото по-голям си, толкова по-високо падаш. Добре, финансовата криза засяга всички банки или засяга основно тези, които са си позволили да бъдат твърде алчни? Засегна основно тези, които си бяха позволили да инвестират голяма част от парите си в по-рискови инвестиции. А това беше един от проблемите, когато прекалено много се съсредоточава обем пари в инструменти, които не бяха толкова регулирани на пазарите. Това също се случи с RBS. И в момента ви там продължавате да... Не, бях 2 години и половина там и в момента от 1 година съм в инвестиционен фонд в Англия. Защо? Реших да сменя в малко по-малка корпорация, тъй като според мен по-малките институции дават повече възможности за участие в различни проекти, повече възможности за развитие. В момента работата ми е доста по-разнообразна, отколкото беше в един голям екип. В банката, например, ще ви дам, на етажа бях около 400 човека в нашия отдел. Аз бях част от отдел, който е 10 души. И общо взето работата е регулярна, еднообразна, научаваш много, но в същото време в рамките на 1 година започва да се повтаря всичко, което правиш. Докато влизайки в една по-малка компания, вече имаш доста повече възможности да се интегрираш в различни части на проектите, тъй като колкото повече расте компанията, толкова повече възможности дава всъщност на своите кадри. И аз мисля, че направих добри избор, тъй като започнах в компания, която съществува от 10 години. Тоест, в момента какъв е инвестиционният фонд? Private Equity ли? Не, Private Debt. Какво означава това? Това означава, че взимаме пари от инвеститори, като под инвеститори разбирате големи пенсионни фондове в Европа. След това нашия инвестиционен отдел се занимава с разглеждане на малки и средни корпорации в Европа, на които ние даваме заеми. Защо го правим ние? Защото те нямат достъп до банковите пазари, тъй като се смятат с прекалено рискови инвестиции и както знаем след финансовата криза, банковите пазари са доста по-регулирани и не си позволяват да дават заеми на бизнеси, които все още са в развитие, т.е. те се обръщат към нас. Вие точно как участвате в този процес? Моето участие е предимно в връзката с инвеститорите. Т.е. аз работя с инвеститорите, които вече са вложили техните пари в нашия фонд. Т.е. общо взето всякакви въпроси, които имат по отношение на защо сме направили конкретни инвестиции в конкретни бизнеси, каква възвръщаемост. Да, има гарантирана печалба. Не, че в момента банките на всеки един човек, да речем в България, се е инвеститор в една банка, защото той си оставя парите там, но в крайна сметка ползва банката като трезор, защото в момента лихвите срещу това, че си оставаш парите там, са нулеви. Да, точно. И е по-изгодно, да речем, тук вие говорите за пенсионни фондове, но все пак предполагам, че тук в България това още, за съжаление, не е развито както трябва и тепърва има много широко поле за действие в това отношение.
Но пък от друга страна обикновените хора ще остават парите в банките и те се явяват инвеститори и не печелят нищо, просто ги ползват като трезори. Да, точно това е причината, преди която пенсионните фондове и застрахователните компании се обръщат към фондове като нас, тъй като ние сме сравнително защитени от гледна точка на нивото на инвестиции, които все пак правим и гарантираме някаква минимална печалба, която е по-добра от това да си държат парите без никаква възвръщаемост. Без да има лихва. Да, т.е. да кажем, че на най-така големите ни фондове печалбата е възвръщаемостта, която се очаква около 5-6% в рамките на... Това е много. Да. А в България има ли финансови институции, които са аналогични на тази, в която вие работите? Този въпрос са ми го задавали няколко пъти в офиса и сме се опитвали да направим проучване. Има още един колега, който е българин. Няма. Все още няма такъв тип фондове. И... Това не е вярно, между другото. Има такива фондове, но може би са на по-малък мащаб, защото ние наистина направихме... Не искам да влизам в подробности, защото не, нали, за друго сме се събрали, но има такива фондове, уверявам ви. И има хора в България, които са изключително качествени в това отношение, които работят по правилата и които работят точно така, както се работи, да речем, в Ситито в Лондон. И това е изумително, но има такива хора в България. Казва ви отличен опит, познавам такива хора. Аз не се съмнявам в това, просто опитахме се да намерим фондове, които дават точно такъв тип заеми на малки и средни предприятия от тази гледна точка. Аз говоря по принцип, че в България, освен така популярният отвратително отношение към бизнеса, защото в България бизнесмените изглеждат като хора, които крадат и общо дето създават много лошо име на това име бизнесмен. Всъщност в България има бизнесмени, които са изключително качествени, работят по правилата, изключително и са на много високо професионално ниво. Уверявам ви това. Пак казвам, защото ги познавам, но не искам да влизам в подробности. Няма само отвратително отношение към, т.е. отвратително хора, които изпълват с отвратително съдържание тази дума бизнесмени, но има и свестни бизнесмени, които работят както трябва. Просто ако ще правите проучване, нали, ще ми се обадите, ще ви кажа. Ще ви кажа по-подробно, да ви насоча къде да се... Защо сте тук всъщност? Защото инициативата, която сте започнали, е една уникална по рода си за нас и мисля, че имам някои идеи и възгледи, които бих искала да споделя. Вижте колко изглеждате технократ, човек, който има и необходимия опит вече, и сте млада и красива и въобще не искам да задам въпроси за личния ви живот, въпреки че ако нали, започнем заедно да работим, ще трябва да стане ясно, но така или иначе, какъв е този избор, който правите? Защо го правите в момента? Първо, благодаря ви за комплимента, оценявам го. Не беше комплимент, аз не правя комплименти. Просто реално така изглеждате и умна, красива българка, млада, която... Това е изумително. Що не използвате качествата си, за да си печелите там от това, че сте такава в света, където е нормално хората да се държат така като вас, ами идвате в България? Аз мисля, че съм направила всичко възможно, за да продължавам да се развивам, но в един момент човек иска повече. Човек не иска да набави, да наслагва само за себе си, иска да прави разлика. Тук още не сме подписали Истанбулската конвенция и аз продължавам да се държа като в патриархален типаж. Извинете ме още веднъж. Но вие сте, просто ми казват в момента, че вие сте дошли специално от Лондон, само за да се видите с нас. Да, доста късно казах снощи. И сега гоня друг полет. Да. Отлитате обратно. Да. Защо го правите това? Както казах, хареса ми идеята и мисля, че имам какво да кажа. Мисля, че има хора, с които се запознах, докато изчакват да започнем, които също имат какво да споделят. И в крайна сметка в един момент човек се замисля, че трябва да остави нещо след себе си, което не може да е само материални измерения. Бихте ли се върнали, за да работите в подобна ситуация, за подобна кауза? Иначе нямаше да летя с нощи късно и сега пак да бързам. Аз питам директно, защото... Да, бих се върнала. Бихте в България. Се върнали да работите по този казус? Да, затова в момента съм тук. Как да ви кажа? Опитвам се да ви кажа възпитано нещо, обаче ви кажа... Давайте директно. Много ма кефите. Това директно да ви го кажа. Просто ме кефите, че сте такава, че по този начин се държите, че ми казвате. Просто доставяте ми удоволствие. Не удоволствие, удовлетворение. Това е добре. Има основания за това, което правим. Имате ли въпроси, уважаеми колеги? Един бърз въпрос. Давайте го. Казахте, че сте отишли в по-малка банка, защото тя ще расте и така ще има повече възможности и за вас. Да.
Би ли могло да се погледне и на България по подобен начин? Да, точно това Прехода е. към България. Извинявайте, че прекъснах. Да, това е, че когато нещо е в процес, не искам да използвам думата преход, на тя от 20 години в нашия език, друг даже преход, повече. Това е някакъв преход, дето е неспирен. Просто, според мен, има много повече възможности човек да поставя своите идеи. Също така има много повече предизвикателства. Предизвикателствата карат човек да върви напред, да мисли по-критично и да предлага решения. За мен това, което много силно ме дърпа напред, е, че аз винаги се опитвам да намеря най-ефикасния и най-ефективния начин, за да се свърши дори някаква елементарна работа в офиса, което всъщност помага много и има такива възможности. В една по-установена институция е много трудно. В смисъл, пак има начини, но там бюрокрацията просто не ти позволява да прокарваш своите идеи в каквато и да е посока по толкова бърз начин. Например, сега в компанията, в която се намирам, ако имаш идея, която мислиш, че може да бъде приложена, директно отиваш при изпълнителния директор, споделяш я. Ако той прецени, че има резон в идеята, която се представя, директно започва работата по нея. Което на мен също ми харесва, защото така се научава за много кратко време много повече. За една година аз в тази фирма научих много повече, отколкото за 2 години и половина в банката. Знаете ли кой е финансовият министър на Обединеното кралство? На Англия, казах Обединеното кралство, на Англия. Финансовият министър, как се казва, знаете ли? Аз не знам, не исках да ви поставям капан. Ако, може би не е необходимо за вашата работа да го знаете кой е, влияе ли на вашите решения, които взимате, или? В нашата част по-скоро от тук нататък ще влияе решенията, които взима цялото правителство на Англия, тъй като Заради Брекзит. Заради Брекзит, да. Тоест, А знаете ли кой е финансов министър на България? И него не знаете. Сега някой трябва да го знае, да? Не бе, аз го знам. Не знам този на Англия, знам този на България, но не исках да я поставям на капани на тази. Това са много удачни въпроси, на които аз трябва да знам отговорите. Ами да, за България може би не е необходимо. Исках да ви направя, да ви попитам какво мислите, но как да мислите нещо за човек, когато не познавате, нали? Няма как да го оценявате. Въобще финансовата политика и това, което се случва в България. Това не е проблем. Мисля, че когато човек е силно професионализиран, той е като в коридор някакси. И прави само това, което е важно за него и поради тази причина. Проблем е. Трябваше да мога да отвърна тези въпроси. Ще си взема забележка. Неволно ви поставих капан, без да искам. Добре, имаме ли други? Може ли аз един въпрос да задам? Ако един ден имате възможност да участвате активно в политическия живот, какво мислите, че би било най-голямото предизвикателство за вас? Вие казахте, че предизвикателствата ви радват. Да, за жалост ще е малко в по-негативна посока това предизвикателство, но те обикновено не всички дават възможност за развитие. Но това, което най-много ме притеснява, е едно разделение, което също се наблюдава в българското общество. Тоест, вие ме попитахте дали бих се върнала. Да, бих се върнала. Но има една доза, не искам да наричам омраза, но негативизъм и разделение на българското общество, в което ние винаги се делим на леви, десни, сини и червени, на българи в България и българи в чужбина. И ме притеснява точно този момент, че това трябва в един момент да спре. Ние всички сме се събрали тук с една обща кауза. Извинявайте, че ви прекъсвам. И сте права и не сте. Защото, понеже да не ви поставям неволно отново капани, в България има една голяма група хора, които не разсъждават по този начин. Тя е много голяма. Колко, не мога да ви кажа. Но и в Англия има, аз обичам английското първенство, има хора, които са от Манчестър Юнайтед, хора, които са от Ливърпул. Те се разделят. Има и хора, които се разделят по един и друг начин и англичаните се разделиха от Европа в момента пак. Въпреки, че имаше и ни почти толкова, само че маничко по-малко, които не искаха да се разделят от Европа. Навсякъде хората се разделят. В България има една голяма група хора, които са достатъчно широко скроени и достатъчно наясно с това, което се случва. За жалост, това не е масата, или поне това не е, което се вижда в медиите. Грешите. Надявам се. Да. Ако греша в такъв случай, предизвикателството ще е по-лесно, отколкото да си представи. Добре, да. Много ще готина. Добре, други въпроси? Нямам. Добре. Благодаря ви много. Другите пак се видим, приятен полет. Благодаря. Ще видим със сигурност. Благодаря ви много.